аз съм Илия Николаев Мирчев. Сега ще ви покажа моите стикета. Ето ги правилата на играта. Вие ще ги видите в кутията. Ето и зарчето. Това зарче. Ето го. И тук се играе. Много е хубаво. Това зарче. Стига чак до... до 6 стига. Или до 9, тъй като... Ето вижте, има разлика. 6, 9. Но си 6. Сега ще ви покажа първото ми стики. Ето го. То е зелено стики. Така, второто ми стики. Това е първото, това е второто. Ето това стики. Третото ми е това. Червеното. Ето го отблизо. Четвъртото ми е ето го бяло. Петото, ето го синьото. Няма очичка, защото е затворил очи. Да, ето го. Ето може да видите. Да. Шестото, ето го. С топка на главата. Ето. Удря. Седмото, ето го, пада да вземе топката. Аз така мисля, че е вратар, иначе не знам. Ето го това, бялото е с сесирени на главата. Ето го. Показах го, защото не можах да го изваджа. Че... Това е синьо. Ето го, както го виждате. Това е 9-то или 10-то поред май. Не, 9-то е това. Да, 9-то. Това е 10-то. Ето с знамици, жълто е. Имам само едно жълто стики. Така, това е 11-то. От Албания, това. Това е 11-то. 12-то ли? Съжалявам. Ето го. Това е 13-то стики. И така, хора, дано ви хареса този клип. И дайте палец. И дано са ви харесали моите стикета. Чао!